Илия идва в дом малък. Бог ще даде, не бой се. Жена сама със своя син, има малко брашно зехтин. Илия казва: вярвай ти, Бог ще грижи се за вас. Бог дава, дава, дава хляб за всеки ден. Бог дава, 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 грижи се за мен. Ден след ден съдът не свършва, брашно има, зехтин остава. Бог е верен, той снабдява, никога не ги оставя. Бог дава, дава, дава хляб за всеки ден. Бог дава, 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 грижи се за мен. Покажи хляб с ръце, благодари, пляскай радостно, вярвай му.